Тъкмо. Хора, фана кефал. Той е хубав. Може и да е малък, ама дърпаше се. Ой, отива водораслица. Сега ще го изкарам. Ето. Ето кефалчето, хора. Ръките ми скъса. Ето кефалчето, много е хубаво. Ето там отпред ми удари. Хубаво кефалче. Ой, са бори. Хора, ето кефалчето. Опа. Ето го и сега го пуска. Ще го пусна по лош начин, ама съм много далече. И... Чао!